Здравейте, като ме гледате. Аз съм Minecraft 46 или GT Pro Gamer и това е втората част на нашия survival. Това е нашия втори епизод на нашия survival в Minecraft България. Не се казвам ти. GT Pro Gamer. Добре. Виж, тук бях паднал. Да. Че малко. Тука. Честойте се приведе долу. Тук бях паднал и се изкачих на там. Я сега ми дай още дърт. Аз имам стаки 21. Аз ще направя по-голяма къщата. Искаш ли? По-добре ще бъде. Аз още нямам лопата, не съм си... Къде паднах, бе? И аз паднах там в същата дупка. Но тя не е под къщата. Близо до къщата ти. И тя па е точно до къщата тази дупка. Яла да ми помагаш с къщата. Нали аз трябва да взема дърта? Аз я правя, ама ще ни трябва торчове. Тук долу има торчове. Чакай, ще ми взема. Къде има торчове? Тук. Бум. Ето, Колко са? един. Мале, един ли само? Да, тук те един са сложили. Няма само един. Има още. Аз взех ли го поне? Ти имаш ли в тебе? Да, Колко? един. Дай ми го, аз имам, ще ми стана два. И аз имам един. Чакай. Да осветя къщата. Къде си? Тука. Помислих, че падна долу. Къде е върхът? Няма да е тука, всеки случай. Нали имаш лопата? Сложи светлина, защото сега се стълнява. Да, аз стои пара. Помагай с къщата, нали имаш дърт. Голяма е пара. Ще стигне ли дърта? Не знам. Няма стигна. Колко зомбита да не могат да влизат? Две купчета още. Защо? Де да знам колко да я направиш? Колко не стигне, те зомбите са разумни. Така ще бъде къщата толкова голяма става. Да, утре ще се бъде. Е, Не утре в смисъл, не е утрешния ден, ами то на Майнкрафт. Падна ли? Не е скочил. Идват зомбита. Качи ли няма да е достатъчно светло? Зомбита тук. Къде е тъпото зомби? О, има вещица. Брат, не да я тормозим, че ще извекне. Искаш ли да убиеме? Не бе, добре си. Сложи крафтинг тейбъла. Ей тук. Дай ми дървото ти. Добре, ето ти го. Толкова имам, 3. Аз имам 5 необработено. Значи за какво се обработих всичкото? Но яко съм се прецакал. Чакай да аз сложа диванче. Хубаво. Тук ще е нашия чест. Че малко е на нищо направя. Не си оставя айтемите още. Човек, моля да си мани, да се махне за малко. Да. Мразни са оттам. Ей, за, само да направим нещо. Няма да го точно. Айде, готово. Готово. Това скапано зомби. Виж ми честа. Просто да ми го отвориш. Не става. Защото е привейт. Искаш ли на тебе? Да. Направи си чест. Да. Нямам дърво, трябва да дърво. Аз имам едно дърво вече.
Ето. Чакай, искам да видя. Ето тук ще направя едно прозорче. Да видя къде са тия тези зомбита. Да ми се видят. Я, какво имаш вътре? Аз ли? Нищо. Ти къде си? Табелка ми даде, бе. Дай ми я, това е моята. Сега ще направя на тебе привет чест. Я ти си го направя. Как се прави? Ай така, клякаш и слагаш табелка на самия чест. Кликни. И сега какво да трябва да пиша? Нищо. Сега виж, ти пише привет, ти маки на двете. Аз не мога да ти го отворя, ама мога да ти мана привет. Моля да се не ми го махне. Я мани привета. Я ще мана моя. Мани си привета, махни го. Нищо няма. Си взема само една пържолка. Си взема... Ай, 3, защото ми трябват. Ма аз нямам 3. Трябва ми и камък. О, човек ми не взима. Трябват ми камъни. Аз си сложа привет печка. Готово. Направи си ти една. На табелка. Чай, това ме е пръчката. Задръж. На ти. Дай сега. А? Да, аз ще спра за малко. Ще заглуша микрофона след малко ще дойде. Спираме клипа. Да, хора, върнах се. Да, къде са? Не знам. Ето как ще направя едно прозорче така. Го паяка, дадей. Няма паяка се едно. Какво правиш, бе? Помощ, помощ. Имаш ли меч? Чай, че ще ме убият всичките ето. Ти умага ли? Не! Ничо, пусти ме. Добре, вземи този дърт. След малко ще излезнем.